предаването ексклузивно Георги Гергов разкритикува служебното правителство за инициативата за промени в изборното законодателство, с която се предложи уседналост за гласуване на президентски и парламентарни избори. Така на практика се блокира гласуването в чужбина. Добре е, че кабинетът бързо се коригира, обяви Гергов. И не може да лишаваме хората от право на глас. И не трябва. Те си имат права и ние не може да по този начин да режеме на месо. Смятам, че Румен Радев или неговия кабинет бързо реагира. Виждате реакцията на всички политически сили. Една политическа сила не се изказва в подкрепа. Но ценността да каже не, така дай да го приеме това нещо. БСП е готова да бъде опозиция през следващите 4 години. Ако се наложи, ще търси и подкрепата на ДПС. За всички останали, които подкрепят нашите позиции, ще работим. През следващите 2 месеца социалистите ще правят анализ на изборния си резултат. Те станаха втора политическа сила с 959 490 гласа. На какво обаче отдават загубата си? Много са грешките и летящия старт, който получихме от Румен Радев. В крайна сметка БСП за 11 месеца направи това, което други партии не могат да направят за много години. Значи ние в движение променяхме партията по отношение на избор на нови председатели, въобще тотална промяна, конгрес, промяна на устава. Много неща направихме за 11 месеца, които другите партии го правят не като синода, но го правят бавно. А ние го направихме на марш на скок. За разлика от председателя на социалистите Корнелия Нинова, бизнесменът Георги Гергов смята, че демокрацията е дала много на българите. Демокрацията на мен, специално на мен, ми даде много. Нали разбирате, че ние се чувстваме нормални хора. Демокрацията повече даде, отколкото да взела.